хора, да има малко вас и да не чувствам умора, да знам какво е тим и какво е победа, да не виждам черен дим и да бъда нечи лидер. Някога си мислих, че е лесно да си смел, надявах се мечтая в онзи черния котел. Исках да се радвам, да крещя от екстаз, да не се предавам, да се боря в бек и мраз, да зъзна на полето и да плача на терена, да знам какво е болка от раната червена, да знам какво е пот и къде е попиляна, да прескоча онзи мост, а душата е разтопяна, да тичам на паважа, да ожуля колената, на вас да разкажа как съм лазил по земята. И разбирам, че всичко е игра. Няма я болката, няма я радостта. Всичките ми песни са толкова еднакви. Няма вече смисъл да се боря по хлапашки. Няма ги купите медалите безброй. Няма вик за победа, няма успешен бой. Няма го отбора, няма го терена. Няма я борбата, няма я и раната червена. Мостът се оказа, пътят ми към ада, а който щом прескоча, дяволът се радва. Раните ги няма, душата е спокойна. Всичко пак е плява, а мечтите ми умряха. Писна ми да мечтая за изгубени идеали. Писна ми да ми казват какво да правя, шибани педали. Нямам сили повече, аз да говоря. Нека моят брат ви каже, що е Божа воля. Ще те бутна два пъти. Джаки, кажи, братле.